Здравейте, аз съм Шаро Хекс и благодарение на OZONBG днес ще направим анбоксинг на PlayStation 4 Slim 500 GB и от сега нататък ще може да гледате невероятен геймплей на тази конзола. Освен това, всеки от вас, който иска да се закупи, може да го направи от линкът в описанието и може да използва моят промокод HEX за цели 10% отстъпка. Така, сега да извадим другата кутия, която се намира в тази кутия. Така, махаме я натам. Тази не ни трябва. Така, сега да видим откъде се отваря. Ето тук. Така. Отваряме това. И така, веднага. Тук има някакви неща. Сега ще видим какво имаме тук. Има някаква PlayStation 4 книжка, която... това е опътване за самата конзола на 1000 езици. Пак имаме някакви книжки, които не ни трябват. Тук имаме зарядно за джойстика. Тук имаме слушалка. Тя е само една. Оп, ето че изпаднато. Даже това не е и затворено. Така. Тук имаме HDMI кабел, който е за свързване на PlayStation-а с телевизора или съответно монитора. Тук се крие невероятният кабел за захранването и точно до него може да намерите най-готиният джойстик за мен, именно DualShock 4. Ето така. И най-долу е и самата конзола, която ей сега ще извадя. Хоп, и друго няма в кутията. Така. Ето и не забравяйте, че това е и Slim версия. Най-новата. Хоп, ето го и него. Виждате, често казано, ето тук е моят старият PlayStation 3 и горе-долу големината му е същата, изключително леке. И като гледам настрани, не знам дали може да се постави, мисля, че трябва да може, ето така. Да, без никакви проблеми може да седи и така. Но това, че е изключително тънък, ви позволява да го сложите на някакви по-тънки места, да речем ето тук или да речем аз ще си го слагам там, дето е това за клавиатурата на бюрото и ще се събира без никакви проблеми. И това ще бъде много яко, понеже, както казах в началото, от сега нататък ще може да гледате геймплей на PS4 и освен това да играете с мен онлайн игри, които са за PlayStation 4, понеже много от вас имат конзоли, а аз до сега нямах. Тъй от сега нататък ще може да се насладим заедно на един прекрасен геймплей. А сега, хора, ще се върнем на бюрото ми, където ще се тъпнем този PlayStation. И така, хора, време да се тъпнем PlayStation-а. Между другото, да добавя, ще използвам capture картата на Razer, за да стримвам и снимам на него. Така. Тук е мазало просто, нямам думи. Бюрото ми е доста малко и виждате кабелите така ще стърчат. Ви обаче на офкадър няма да виждате абсолютно нищо и всичко ще бъде прекрасно. Така, да започнем с HDMI кабелът, който ще свържа към записвачката. И така. Оф, тия ги много мразя, но за жалост те са доста здрави и затова се използват. Така. Опа, готови сме. Сега да видим къде се конектва това чудо. Някъде отзад трябва да бъде, може би. Я. Да, ето ги. HDMI. Хоп. Конектваме. Ето. Аре, влиза бе. Нещо доста трудно влиза. Нямам идея защо така. Хм. Странно. Дали има значение кой къде се мушка? Предполагам, че не. Не, просто... трябва малко повече сила, добре. Аз се паникьосвам като мушкам такива неща, защото знам, че е изключително важно да се конектват плавничко. С целият треперия просто, какво да кажа. Така, ето тук ще го държа PlayStation-а върху субвуфера ми. Защото няма къде друга да го сложа. Така, слагам го ето тъй. След което трябва да намеря начин някъде отзад. Ето така, опа, да прекарам HDMI кабелът. Оф. И както казвам на бюрото, отново, че е мазало. Така, камерата паднала, абе нямам думи.
Трябва да оправя всичко. Ето така. И кепчър картата е готова. Единственото нещо, което трябва да направя в момента е да включа и supply кабелът. Ето го, който е за захранването. Вадим. Махаме това. Това ще бъде отново някъде отзад, тъй че просто да извадим PlayStation-а, да го конектнем. Много мразя, че това тук не е сцепено и захранващия кабел може да се изключи по всяко време, което е ужасно. Но, за жалост, това са PlayStation-ите. Ето така. Включваме и всичко е готово. Това ще бъде всичко. Сега, хора, ще ви покажа, ако някой е забравил, откъде може да си закупи и този невероятен PlayStation. Както казах в началото на клипа, може да закупите този PlayStation от OZON.BG. Освен това искам да ви кажа, че след няколко дена излиза Sony PlayStation 4 Pro версия, който е 1 терабайт. Така че, ако искате, може да го изчакате. И това ще бъде всичко това видео. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, може да го харесате, до сайт при коментар и да се абонирате за моя канал, за да не мислите всеки ден. Бори чак с мен, ще си ми следващия клип. Чао!